Nigdy w znam ciemności niż w szkole. W domu można wyjść. Za to mestrzem wyszę Çok kötü. Jak się modlisz? Dobra, wie? Do pogrzebem babków. Zdrasty. Ciao. Stop!
да гледам, а една мате ми казаха, че мача от 7. На спортното време го нямаш. Всеки ли? А? Мач от 6, бе. Ами да, тя разбрах къде дойдо. Какво става, жара? Не, дяпа малко да погледам. Видя какво става с ладурите. Твоите кадри. Те играят ли, жара? А? Кои? Вие на Смиляна сега ми са мярна. Вие на Смиляна, Ставри, Наско, Манов. Манов и Либанов. Да, видях. Да. Петър. Да, тук. Там те Ники тук. А, те го смениха. Ама то това е второто по време. Те са ги сменили, не знам. Те са играли. Две и втора пакета. Кога ги видях това? Понеделник или вторник? Не видях, викам, кога ще играете от 7, защото това е пише. Мита майки бъде да ги погледам. Това ще свърши да там беше. Бяха партили ми Льотев да прескача. Льотев тък му прескача, аз му викам, чакай. Тук аз взех му се лови, помай да покарам много. Всичко е 76 минути. Ето това. Може да дойде от 6 минути. Тук е обикалято, че е връчно по едно от един минути. Това му само загубва време. Кажи, виж. Чао! Да, май сега изкарам. А, аз ще звъня на калам.
Аз Манолов ми се обади. Верен прави пример 2008 и 2009. Верен ще играе в Тунгусера. А пусти... Верен ми каза началото на сетем. Не, аз щях да се обадя клама да му дам телефона на Краси Манолов. Ако го нямаш, аз го имам. Аз заплатвам го, да. Аз заплатвам го записвам. Защото аз ще ги бутам да играят футбол 9. И ми казах, че няма да ходя на турнир. Ама ми казах, че ще се обада, може да имате ви желание да отидем. Те ще играят футбол 9. Да, да. Еми, ти ще го питаш. Ами зависи коя възраст. Тук мисля, че супер стар с май 2009 съм жив. Чао. Не знам, аз не съм.
но знаем много добре да ти кажа. Ама няма да видиш как се не знае да ти. После дойдоха и да ми се извиняват даже. Оня, и ти извинявай едно, вика на изчезва. Еми, да, направо трясна. Влиза, форма на сирица, чупи, и която е към добинява. Сам, сам! Сам, сам!
вместе. Как? Да, ще го взема. Само лошото е, че после ще остана с едни деца да потренирам. Или ще видя с някой да го подбере, или ще ме изчака. Дай ми да вземе на пене. Що, че имам още една допъска. Да. Да, бе. Да. Да. Защото ще ми дойде след това още една група. Няма да мога да го закарам да се върна. Ще трябва да остана, после ще го закарам. Ако случайно някой не тръгва на карта да го почекам да не. Иначе 9 часа на спирката ще го взема. Добре. Добре. Доволен съм, да. По-спокойно. Това дето си мислих, че ще е много притеснено. Добре. Окей. Чао за сега. Е, в коя група са подвизавачи? Две. Има деца, сигурно ще играят. Не, аз като цяло питам за отбора, че ме е интересно. Две група. До сега даже не ги бях чувал.